се прозяваме. Гуги! А има ли усмивки? Куки! Хайде, хайде, хайде! Хайде на хубава усмивка. Ти много спинка, бе, татя, а? Много ли спинка? Ух. Не. Така са. Лори, какво правиш ти, бе, тате? Разсъмваш ли се? А? Разсъмваш ли се, зайко? Да, разсъмваш се. Що не снимаме? Снимам, бе, аз клип правя. Добре, добре. Като беше камера. Камера е. На звук. И с звук. Не на звук, а с звук. С звуките. Да. И там като направим същото, ще стане прът. Оле, голямо събуждане. Бре, това е много трудно. Тя закусва 3 пъти. Лорин. Лорин. Лорин, зайче. Лори. Лори. Какво правим сега? Кухи, кухи, кухи. Hey! Hey! Hey!